Здравейте, аз съм Shadowman и това ми е първият клип, който ще направя. Ще покажа отбора си. Не е един от най-силните, но е отбор поне. Тук са поне повече. Дефанзивата ми е най-малко голяма. Мотива. И аз се обърках и пуснах играчи си за милион и 100 хиляди. Ще видя дали ще се продаде. Това е малко трудно за милион. Сега в този първи клип искам да ми се получи и ще започна да играя мачове. Един чамал зад въртълва. Да. Забивка на матар, чака пагат. Нямаме... Гъс ли нямаш? Добре. Мъкни. Не ви. Стига, Говоря до... Махам се. Не се махаш. Ще видим какво е положението. И... Сега играем срещу мене. Шегувам се. Ще спра за малко. Здравейте отново, аз съм... Искам да остане. Сега... Къмс... После Брахими, той е свинт на Дипала. Той е добър, макар че струва 40 хиляди. Малко трудно. Не трябваше да продавам Дибала. Ето няма да си купи след 29 минути. Сега. Го. 89 спринт спид има този. Много е добър. Но няма хубав финт като на Дибала. Сега новия малък слабашки играч ще вкара ли? Не. Защитата на това момче е добро, което аз играя. В другия клип пак ще съм на един друг телефон, защото моят не е такъв хубав. Ще правя същия клип, но този път ще е с пакове. И може да е малко странен. Това ще ми е за първи път пак. И ще видим. 40 минута и още нещо не съм вкарвал. Какъв е този отбор? Сигурно се пречи от... И... 45-та минута. Сега центри. Това ще е гол и не. Не, край на матча. Не можем без Дибала, значи. Но ще продължим после клипа, когато мина 29 минути. Но сега ще играем и ще видим какво ще се случи. 500 хиляди фена, а преди имах към повече. Ще видим някой продал ли се, не само мачове срещу мене. Live event. Окей. Хари Кейн е в неговата атака. То е съта. И това е първия гол на Брахими. Ако чувате шумове, това е от сестра ми до мен. Тя е добришка и нищо няма да й направи, ако ни кажете момче.
Сега това дали ще е втори гол, да. Бавай се, бе. Този типа ми липсва. Парашина е хубави пинтове. Пак пъгна. Брахими сега топката хубаво, че е в негова полза. Брахими ще се изгабаркали с вратаря да гългавар и гол. Брахими го размаза. Сега Брахими пак не към гола. Гаго, да. Правилно. Сега Начо Монреал. Ако искате да видите моята дефанзива, няма проблем. Тя е силничка, но старая се да е към 90 оверала. Сега. Дали новия слаб играч ще си кара един гол в лигата сезона? Не. Поне изкара. И твърде силен. Сега Гаго. Към новия играч пак ли? Сега стреляне. И това беше гадно пропускане. Морено сега с корн в той. Данило и не. Почти всички играчи ми са вече от Реал Мадрид. Имах Димитри Паен, но го продадох за пакове и спечелих така играчи и си купих Брахими. Те и са добри играчи и не казвам, че са лоши. Не се моля да се купи Дибала, това е малко трудно за 1 100 000. Аз ще видя какво да правим. Матч или какво? Тренинг вече съм ги играл. Айде. Сега ще видя какво ще ми писали. Дано не са лоши коментари. Какво ми става? Сега какво хубаво голче! Гол! Не играта. Не. Втори пропуск и не успявам. Сега се молим за играч. Пиксел 500. Добре. Сега какви хубави играчи, откъде се взеха? Ще ви покажа. 28 коинс ще спечеля, ако ги победим в 2 за 2 на 1. Напиши. Отиди в моите клипове. Излез в начало. Ще спра за малко клипа. Здравейте. Ще спра до тук съм. Чао. Ще